Здравейте! В това видео ще сметнем троен интеграл, ограничен от повърхнини, който изглежда последния начин. Троен интеграл от z на трета x y квадрат dx dy dz върху d, където d е ограничено. Това е интеграционно множество, ограничено от следните повърхнини. Те задават с някакви уравнения тия повърхнини и те са следните. Z равно на xy, x равно на y, x равно на 1 и z равно на 0. Така. Сега тук интеграционното множество е зададено описателно. Казваме само какви са ни границите, но ние също трябва да видим, че за да сметнем този интеграл, ние трябва да видим, че това множество е елементарно относно някоя от корената оси или че може да се представи като обединение на елементарни множества относно корената оси. И в случая, за да направим това нещо, ние трябва все пак да зададем нашето множество с някакви неравенства. И тук в случая трябва да видим какви ще бъдат неравенствата. Един вариант да се направи това нещо е да се опитаме да унагледим тези повърхни, макар че това не винаги е лесно. Затова ние бих могли да разсъждаваме последния начин. Всъщност, ние в конкретни случаи може да разпознаем тези повърхни. Например, това е един хиперболичен параболоид z равно на x по y. X равно на y е някаква равнина, успоредна оста z, x равно на 1 е пак равнина и z равно 0 е също равна. Забелязвайки уравненията на повърхнините, бихме могли да забележим, че евентуално 0 и x и y биха могли да бъдат граници на z. Горна или долна, това вече зависи и от останалите уравнения, тъй като трябва да получим ограничено множество. Сега, имаме какви варианти? Значи, ако z се мени между 0 и x и y, имаме вариант x y да е положително или отрицателно. Значи x по y да е не отрицателно или не положително. Ако x y е неотрицателно, тогава всъщност z ще се мени между 0 и x y. А в същото време x y е по-голямо или равно на 0, когато или и x y са едновременно неотрицателни или са неположителни. Т.е. с други думи в първи и в трети квадрант, евентуално и по координатата оси. Тогава x y също е 0. Така. В същото време x равно на единица в пространството е някаква равнина. А в равната x равно на 1 е просто една права. Това е x равно на 1. Всъщност x равно на 1 и x равно на y са две равни, които са успоредни на оста z. Така че когато нагледаваме в двумерие нещата, проекцията се едно, тогава ние получаваме едни прави. И ето сега бихме могли да забележим, че в кой случай, какви неравенства трябва да запишем тук на мястото на равенствата, за да се получи ограничено множество. Ами всъщност, ето можем да забележим, че ограничено множество ще се получи, когато x е между 0 и 1, y е между 0 и x, а z е между x и y. И това важи, когато x и y са в първи квадрант на тази равна. И така че в същото време за другия вариант x по y по-малко или равно на 0, можем да забележим, че тогава кой участък ще имаме? Всъщност участъка между втори и четвърти квадрант на практика. Това ще ни даде. Тогава x по y е по-малко или равно на 0. Само че отново y равно на x, тук е y равно на x или x равно на y са едно. И x равно на 1, тук е y равно на x, тук е x равно на 1. Виждаме, че в никой случай няма да получим ограничено множество. Просто когато x и y се изменят в втори или в четвърти квадрант, всъщност става така, че както и да пишем неравенствата
тук, нали, вместо равенства, ние винаги ще получаваме някакви неограничени множества. Понеже ето, примерно, ако да речем разгледаме полуравната над правата y равно x, нали, и x по-малко или равно на 1, всъщност ще получим нещо неограничено. Понеже ето едно в този заштрихован участък попада всичко, което е наляво от x равно на 1 и нагоре от y равно на x, само че това е нещо неограничено. X и y може да се минат произволно тогава. И съответно няма да се получи ограничено множество. По същия начин, другия вариант е да сме наляво от x равно на 1 и надолу от y равно на x, т.е. ето този участък тук. Това е пак ивица, пак става неограничено. Нали, z да се мени между x и y и 0, просто става пак нещо неограничено. След това третия вариант, следващия вариант е все едно x да е по-голям или равен 1, т.е. в тази полуравна и това, което попада в четвърти квадрант, но то е пак неограничено множество. Така че във всички положения, както и да слагаме тук неравенствата, ние ще получим неограничено множество, така че, нали, няма да може да сметнем този интеграл. Също тук задачата е да сметне по множество, което е ограничено от тези повърхни. Така. Ето, както може да забележим, ограничено множество се получава само в този случай, защото, нали, тук ако гледаме различни варианти на неравенства, ето ако гледаме всичко надясно от x равно на 1 и нагоре от y равно на x, всъщност се получава тази ивица тук, част от ивица, нали? Нали, неограничено множество. По същия начин, ако сме надясно от x равно на 1 и нагоре от y равно на x, става ето този участък тук, който също е неограничен. Нали? И така нататък. Просто всички варианти, както може да забележим, с изключение на ето този, който се получава, когато x е между 0 и 1 и y между 0 и x, тогава се получава нещо вече ограничено. Така че в крайна сметка бих могли да запишем, че D се представя така. x, y, z от R3. И тук да си запишем, че как го казах, значи 0 по-малко или равно на x по-малко или равно на 1, т.е. едно в тази ивица тук. После същото време y трябва да е неотрицателно, т.е. да сме над хоризонталната ос. И същото време да сме под правата y равно на x. Значи тук може да запишем 0 по-малко или равно на y по-малко или равно на x. И накрая за z, както казахме, в този случай x, y е неотрицателно, така че 0 по-малко или равно на z, по-малко или равно на x, y. Всъщност, нали, тази повърхна z равна x, y е някакъв параболит, но той е много труден за рисуване, ако искаме в тримерие да направим нещата. Така че тук ето трябва да си представим в двумерие, нали, ако искаме да го представяме това множество като елементарно относно z, тогава z трябва да се мени в граници зависещи от x и y. И ето също ние виждаме, че тук това е удобно, понеже имаме две уравнения, в които участва z по този начин. И нещата се свеждат от това x, y да е неотрицателен и да е неположително, защото, нали, има вариант x, y евентуално да е по-малко или равно на z, по-малко или равно на 0. Само че в този случай, както и да избираме останалите неравенства, се получават неограничени множества, така че, нали, тези случаи отпадат и в крайна сметка само в случая x, y по-голямо или равно на 0 получаваме случай на ограничено множество, когато x, y, нали, ценно тук тия равенства се заменят с неравенства, които сме написали тук. Ето на практика трябва тук да имаме, че y е по-малко или равно на x, x е по-малко или равно на 1, съответно z по-голямо или равно на 0. Така. Ами това и сега нека да сметнем нашия интеграл. Имаме тройния интеграл върху d от z на трета x, y квадрат dx, dy, dz. Той е равен на интеграл върху d1 двоен и от интеграл от 0 до xy. Тук тази функция z на трета xy на квадрат интегрираме по z първо и след това получената функция интегрираме върху множеството d1. На практика тройния интеграл се свежда до този двоен интеграл, който тук сме написали. d1 съответно е xy от r2, за които какви неравенства се изпълним, ето тези. 0 по-малко или равно на x, по-малко или равно на 1, в същото време 0 по-малко или равно на y, по-малко или равно на x.
И сега нека да сметнем този интеграл. Имаме, че той е равен на хикс и y са числа, когато интегрираме по z. Значи получаваме z на четвърта хикс y квадрат, цялото върху 4 в граници от 0 до хикс y. Това ни дава съответно хикс y на четвърта по хикс y квадрат, цялото върху 4. Съответно получаваме хикс на четвърта по хикс дава хикс на пета. Y на четвърта по y квадрат дава y на 6, цялото върху 4. Сега вече може да се върнем и да сметнем нашия двоен интеграл. Двоен интеграл върху d1 от тази функция на хикс y, в случая хикс на 5 y на 6 върху 4 dx dy. Той може да се сметне вече пак. Този двоен интеграл може да се сведе до еднократен, тъй като d1 е елементарно относно y. Значи имаме, че това е интеграл от 0 до 1 от интеграл от 0 до хикс. И тук имаме хикс на 5 y на 6 цялото върху 4 dy. И получената функция на хикс интегрираме в интервал от 0 до 1. Сега този интеграл тук може направо наведнъж да сметнем нещата. Тук е интеграл от 0 до 1. Тук имаме. Сега на това, като се интегрира по y, ще получим хикс на 5, y на 7 върху 4 по 7. Тъй като все хикс на 5 върху 4 е число, имаме y на 6 да интегрираме по y, ще получим y на 7 върху 7. Така че ето това се получава. И това в граници от 0 до хикс dx, което ни дава интеграл от 0 до 1. Тук имаме хикс на 5 по хикс на 7 върху 28 минус 0. Като заместим x с 0, тук ще се получи 0. Това ще го интегрираме по хикс. Получаваме интеграл от 0 до 1. Тук имаме хикс на 12 върху 28 dx, който ни дава единица върху 28. Тук ще получи хикс на 13 върху 13 в граници от 0 до 1, което получаваме единица върху 28 по единица върху 13 минус 0, което може да не го пишем. И тук получаваме това число 28 по 13. Да, значи тук на практика това е все едно 28 по 13. То не е все едно 30 по 13 минус 2 по 13. И тук ще получим 0, 3 по 3 9, 3 по 1 3, тук минус 26, което ще ни даде всъщност. Значи тук получаваме 10 минус 6 4, след това имаме 8 минус 2 6 и тук остава 3, 364. Така че нашия интеграл всъщност е равен на единица върху 364. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно да разберете по-добре как се смятат тройни интеграли непосредствено. В следващите видеа също ще разгледаме n-кратни интеграли, след което ще минем на още един метод за пресмятане на кратни интеграли, а именно чрез смяна на променливите, където там вече има също много задачи.